От Националната мрежа за децата смятат, че внесените текстове противоречат на националното законодателство и на Конвенцията на ООН за правата на детето. Едно от допълненията в проекта гласи, че детето трябва да се отглежда с предимство в биологична и родствена връзка. Едно на ръка е, че той всъщност дискриминационен термин, тъй като, както ви е известно, родителите не са само биологични. По този начин, като се поставя превес на правата на биологичните родители, всъщност това влиза в противоречие на Конвенцията за правата на детето, в която изрично в член 3 е поставен интереса на детето на първо място. От Сдружение РОД са на противоположно мнение. В никакъв случай ние не можем да се съгласим, че се взимат правата на децата. В нашата конституция детето не се разглежда като самостоятелен субект и като самостоятелни права. Родител и дете вървят ръка за ръка. Семейството е едно цяло и ние затова настояваме това нещо да се връща в българското законодателство. От ВМРО казват, че проектът цели да защити децата при спазване на интереса и на неговите родители или законни представители. Мотивите са да се постигне един баланс между интересите на родителите на детето, отглеждането му в семейна среда и твърде модната и според нас погрешна постановка за това, че институциите, най-вече неправителствени организации с неизвестен произход и цели могат да се грижат по-добре за едно дете. Според жалбоподателите проектът променя същността на закона и оставя децата без права и закрила. Те всъщност предлагат да се отмени една разпоредба, която казва, че законът поставя особена закрила на децата в риск. След това те искат да се измени дефиницията на какво всъщност е дете в риск. Едновременно искат да изключат закрилата, едновременно искат промяна на дефиницията. Поправките в закона за закрила на детето вече са внесени на първо четене в парламента, но вероятно ще претърпят промени преди законът да бъде окончателно приет.